вечер, уважаеми зрители на шоуто на Слави Доволуши и на вас, скъпи гости в моето студио. Радвам се да ви видя, добре сте ми дошли. Надявам се да ви забавляваме тази вечер. Между другото, ще те помоля да спреш да говориш, че ние с Борис сме пияници, защото имам наблюдението, че откакто формираш това мнение, ние с него започнахме да пием повече. Значи, Георги, не вие сте си пияници, а аз съм ви направил такива, така ли? Ами, то, виж сега, идеята е като зърно. Като го посадиш ти в мене, в главата ми, то пониква. Искам само да те помоля, най-официално, по време на празници да не прекаляваш. Аз? Кой си поръча 6 бири, когато бяха в Стара Загора? Кажи ми, кой нормален човек сега да й казва 6 бири? Беше ми жал за момичето. Идва сервитьорката. Аз една къса пуличка да разкарам, мога да й настина това нещо. Няма да й настине нищо. Може. Идва вместо да кажеш. Еди си, какво ти казваш 6 бири? Защо 6 бири? Ми мисля, че ти ще пиеш, ма ти като се отказа, сега да ги върва. Батко е голяма работа, живеете сте. Нали? Ние сме огромни чини в един голям ресторан. Батко е мой идол в живота. Ведно е, докато бях при него, го попитах. Батко, какво трябва да направя, за да стана като теб, да ми е чини? А то вика ми, какво? Завърши ми живо в България.